Абе, я съм Здравейте, бегал. приятели, аз съм Хикскюлър, тук с мене Тедо. Да. Добър. Вечер не знам кога ще го гледаш това Как се видео. казва? Лесите. Тедо Ню. Чай да те добавя. Тедо Нил. Ако не знаеш, да знаеш Ирен много с английски. Да, бе, да. Точно те. Цепи мрака от всякъде. What? Какво? Някаква планина. Чай, абе, чакай, аз ще добавям. Респсет. Чай да не чуят Каква ти е хората. къщата? Каква ти е къщата? Абе, в земята, да знаеш. Земята. Фикс Кюлър, кой беше сега? Труща Троje. Да. Ах. Да знаеш, че са... Ай, готов си, Ирене, влизай, вече можеш да дойдеш да знаеш, че и спокойно. Тук е на една планина с сняг е твоя рез. Абе, Керпедин слизай долу. Върти ми те репорт. Виждам. Тук Да, няма ето. пол демидж. Има. Има, бе! Как ще няма? Ух, колко. Вот, как ми лагна, не може да влезе даже. Тъй, и Рейчел. Оу, Имаме най-изненадан за тебе още с влизането. каква? Искам да направиш... Искам да си ми роб. Ама няма да стане. За Fortune 1, Unbreak, Efficiency 2, Unbreaking 1 кирка. Ама няма да стане. Аре да е Fortune 1, хей. Няма да ти дам. О, ти си айрон. Нямам право пи да добавя. Катачки, Брат. измисли нещо. Откъде имате тези ябълки, бе? Абе, те с ябълки, не. Убихме един пичага, дет беше с кит. Значи те са... Точно този пичага го беше бази. Видя ли това моите стая, брат? Това са моите стая. Виж кой е яко. Изглежда яко. Това не ме маке много. Как изглежда, бива ли? Ай, няма да си ми роб, защото те обичам. Вече ми би 12 ден. Влез. Шит, къде ми е хубавия меч? Чакай, бе, той фендър често хубавия меч. Добре, нищо. Как се стресна? Отиди в своята стая да видиш нещо. Ей, Ирене, без пранкове, майна. Дай. Видя ли го? Сега ще махна и момченце. Ари, Ирене, да знаеш, вече ще го махна до стреса, може да чупиш табелката и да си направиш твоя стая. Ето. Дай ме. Респс... Опа, извиняй, чакай малко. Извиняй. Земя. Значи, да я привейтна, бе? Абе, не дей, бе, всичко общо. Респсет. Тедо. Ню. Тедо Ню. Смисъл, чай сега. Ана пича, как се кажеш? Директно знам. Аз усещам. Откъде Стар. свършва ареста? Откъде свършва ареста? Де я знам? Не ми пука. Геймър. Ют. What? Oh! Shit! What? Нищо. Абе, ако се правим на англичани, бе? Готово, този чая го махнах. Ирине, тук е само твоята стая. Диаманти на броня. Ей! Той е на кон. Даде, седе. Няма да крадеш на момчето броята. Вече не е на твоя вече, ама. Те, почвам да правя фермата. Откъде ще ги е мина? Какво? Откъде е мината? Чай да събера шугър. Почекай, тук има един керпедин, който ми пречи да събера шугър. Да знаеш, че къщата ни е точно до спаун. Не се притеснява, ако има грабежи. Ти! Чакай, ще напиша нещо. Какво? Почти в скайп. Лично е. Смисъл. Да, Да не се... да. Добре. Кажи като... Да, Нали, да. схвана. Да, схвана. Чай. Не е толкова да появи, да дали още сме такова. Да знаеш, че тук има едно нещо като Sugarcane сфера, мога да го нарека. Или не мога да го нарека. Да скъщи да знаеш, че билът е абсолютно мой. Планината не я гледай. Тя... Ама колко са тъпи, не. Побърках Ари! ляво дясно. Да, Ари, чупя вратите, не ще сложиш такова на пода, бе. Ими какво е? Ей, аз една камена на дървена кирка имам, слагай.
Чакай, вратите са у мене. Откъде се започне мината? Моро иска да се телепортни при мене. Не приемаме. Тъпа Дени. Не ми трябва то све. Тъй, мината ли каза? Да, къде? А, тук има пещера огромна. О, не сна ли бе? Ела тук горе. Сериозно ли бе? Ела де? Че пещера ли има бе? Ела тук горе. Събирай айрон, брат. Ела де? За коми да идвам. Добре, няма значение. Какво каза? Идвам, чакай. Ама ние нямам никакъв кол. Имаме бе, чакай да открадна малко. Тук има. Къде? На печагата чиста ли? Не, не, това. И къде има кол бе? Не знам, втори мисля, че има. Добре, от този някъде може да има, няма. Трябва да се направи някакво кирки. Чувам, най-мраза като започна на синглплеер целена да нямам кол. Най-мраза това. Опа. Най-ценното нещо е колът. Идвам. What? Точно под нашата къща е имало спаунер и доста пак го изчупил. Не сме го поправили даже. Да знаеш, че се Знаеш према. колко XP фирма ще изостане? Аз Ами да. няма идея имам. Брата, ако намерям някакъв спаунер да го откъваш. Да. Честно. Ела тук горе. Той не е пещерата, ела тук. Ама аз събирам еран. Добре, аз отивам в мега огромно. Сега какво искаш да ме изкушиш ли? Да, не е супер мега огромна, мега огромна. Добре, аз съм на Брайт. На Брайт не съм на Брайт. Абе, шегувам се, бе. Тя малка, бе. За кол ама ако има кол е хубаво. Има! Кол! Има колчета. Вие нямате ли толкова сколове, толкова И сте? нямаме никакъв кол. Аз си пека нещата с дърво. Омага. Омага, като няма кол. Аз не мога да го разбера кой иска да каже. Пиши ми как се сетва Хоум. Играе с пълен нуб, не знае как се прави рисане на 13. Еми, Да. ти гледа ли стрима на той? На Тонито. Кога? Той направо стрим. Да! Той ми каза имало 5 зрители. Които сигурно бяха Йо и още. Айрон точно под къщата. Наистина ли бе? Да, от на моята стая. От моята стая. What? От моята стая. What? Чупи ми се кирката. Аз Имам имам 12. 7 клики. 7 кирки. Браво, да си жив и здрав. Тук е много яко е оформено като за 2 врати. Браво тебе. Ама ще ми трябва малко кол да осветлявам. Да осветляваш, ама че си умен. Абе, защо мината започва от къщата ти е? Мен. За кой? Я? Може да я ползваме тази мина. Да, точно. Ще слизам. Ако искаш до 11 ниво да слезем право надолу и с Да, стрелички. чакай да изпека. Ох, че съм обаче. Да изпека малко. Изпечи, аз имам друга идея. Да си направя кирка. Давай. Вау. Аз имам 8 айрон. Седи да си пееш, момче. Ще да пея, печет. Аз не обичам. Що е? То е много хубаво да пееш. Не че може да си влюбен в пеенето, обаче. Животът е телесен, когато е с песен някаква баба, ако казваш там на някаква реклама. Ей, та пак откраднал си ми каската, тази каска е моята. Няма твой, няма мое, всичко общо. Всичко е... Може да спре. Добре. Опа, без как си... Аз сега ще направя малко торчове, сме готови, нали? Да. Имаш ли... Направи няколко кирки. Или айрон. Аз ще използвам всички айрон за кирки, защото ако стигне до някаква хубава пещера... Добре, колко минути е клип? 9. Да свърши го? Не. Горе-долу след 3-4 минути ще го свърша. Ей, ама... Значи ние ще играем и оф камера, тъй като... се чудим... Какво? Нищо. Ние ще играем оф камера, тъй като се чудим какво да правим. Тос не е играл Майнкрафт сигурно от 1000 години. С мене. Да. Още помня като беше нуб. Какъв нов е? Няма нов е. Да продължим нататък с копаенето. Да не добавя PvP, момче. Честа е спокойно. Опечи едното ерен, бе. Ще добавя PvP, момче. Добре, опит. Тако?
Слагам още 8 айрон в печката. Добре, ще крадна малко Diamond Horse Armor. Окей, Да знаеш, че ставиш цяло твоя. да, аз знам. Малко се декорира, че то с някаква тъпа сцена направил. Аз го мазам го 300 печегата. Готово. Сега ще си направя сайта. Вече имам 4. Няма, почваме да копаем и два, нямаме никакви ресурси. Добре, чакай сега. Да си направя малко торче. И да знаеш, ще си донеса банера. Направи Имам това човек свой- от останалите. Какво имам? Направи това човек от останалите. Какво? Коля? Тор човек. Аз имам 16 торча. Аз пък имам 28. Аха. Ще ли О, Добре. желязен Да съм. копам и долу, искаш ли? Сериозно ли бе, брат? Брат, ще взема малко точове дърво. Накъде? Тук намери ли айрон? Да, намерих. Сложих го в печката. Ти тук ли го намери? Да. Ай, слизаме надолу. Аре, Аз копай. копам отляво, ти отдясно. Аре, копай. Почвам. Оф, ме мързи, искам да не си хабик тъпите кирки. Ама така ли ще го правим? Да, докато да, стигнем да, 11 и почвам и да шафтваме напред. Да, да такова, да бренч майвам. Също работа. Що слагаш торчове? Да е светло А на мен не ми е тъмно. и на мен. Къде торчовете, добре? Не си ли на брайтнес? Не си ли на брайт? Аз не съм си го такова, нали, нов. Чай сега, където? Брайт, ето, речи си го. Анте. Чудя, що е толкова стъмно? What the fuck, наистина ли ти е тъмно с брайт? Не бе, без брайт. Now leaving. Реса. От спам могат ли да те кикнат като си спамил? Дали мютват само? Не. Китват от чата. Аз мисля, че кик от сървъра, защото в смисъл това е логично да кик, нали? Кик от сървър. Аз събирам малко експи. Брат, ако намерим 2 диаманта или там 4-5, къде четох аз човек. Да почнем да правим enchanting table. Къде що спира тук? Видят? Кой ниво сме? Добре. 38. Кое сме? 38. 37 съм, аз не знам за тебе. Еми ти си малко горе. Беше Намерих бедрок. Ти си намерил безрух, Вчера на 5 левел. Където намериш редстон, го купай. Добре, ама няма Чакай, майран кирка. Аман, че си прост. Ако? Сериозно ли бе? Да, събирам. What the fuck? Ти си железен бе. Ако намерим майншафт, ще ми дадеш 5 лева. Не. Анда! Росен е тук. И какво? Росен е в Разград. Добре. Оня ден бяхме навънка. И Играх. всичките. Не. Берг, Данчо, Росен, Преско. То не ме обадих. Що не се обадих ти? Ще мисля, че се дрисва. Ти ли? Не бе, смисъл. Да я знам, законите извиках, аз пък откъде. Брат, ние не се сещаме да викнем никой, не аз на мърз да играем бера и викават да не взимаме топка. 22 коло имам. Аз съм на 9. О, аз стигнах на 9 левел, бе. Какво правиш тук? Ние сме на 9. Трябва да сме на 11. Ето ти 11. Чай да го запълня драк. Заве, драк, ще те бил. Се страхувам да чупя главата и не Ей, момченце! Спри бе, ще запаля с меча. Така, и таз. Добре. Стига бе, спри. Ще умра. Ама... Аз бях на малко кръв. Какво правиш бе? Умирам. Да, аз умрях. Умрях. Аз не забия. Ама аз умрях. И аз умрях. А сега ще си върна шапката на не. Как беше да сте... Абе аз си приемам бе тапак. Добре. Чай ти дам айтемите. Дай. Опа, чакай, дървото ми го върна, той е моето. Няма значение. Не се трябва. Аз след цели какво става тук?
На булчета. I believe I can fly. А, не. Ето ти. Меча ми. Меча ми. Чакай, до него ще стигнем. Тей, сега, за меча ти. Един удар по главата с него, тогава ще си го върна. Благодаря. Ама с това ден би 9-5, бъдекам са. Взимай си меча, аре да купаем. Само са влигави. Айде да направим сега една дупка огромна и там такова. Не, започвам от тук да купаем. Айран, ами аз като ти казвам дупка да правим. Ще намерим повече руди като правим дупка, ама няма значение. Каква дупка, бе? Е така огромна и после да шатваме настрани. Ти схващаме идеята, ама е сега. Да бренч майко ми настрани като направим огромна дупка. Ти лава ли намери? Емералд! Какво? Емералд! А, не ти. Аре, бе, къде си? Музикам се. Няма. Ай, ама. Брат, аз намерих емералд на USC. Което е малко странно. Емералда ще го използваме за нещо. За блок. Ние ще го продадем в... Намерих ресурс. Така, сега в големия момент дали до рестона ще има диаманти. Тъй, вчера, когато бях оня ден, като играхме с Маро... Намерих лапис под рестона! Ей, брат, да знаеш, копая го то, тъпя рестон. Копай го. Че намерих лапис лазурит, креверш. Познай колко намерих. Ти раза. 20, бе, да знаеш. 13 айрон. Плюс още 5 айрон. И аз намерих айрон! Зад лаписа. Така. Да си направя малко кирки сега. Колко ще се направиш? Ще го печеш. Не, да. 2 кирки ще си направя айрон. Брат, Стинвей, знаеш какво беше направен на един клип? Какво? На The Pact. Нали имаш форчън и когато купаеш с форчън ти дава повече. Не. Той беше събрал айрон и злато там, Чакай, диамант. Клипа трябва да го приключа. Добре, приятели, чао.